Имало едно време един вълк и понеже бил единак, през зимата така изгладнял, така измършавал, че чак ребрата му се бояли. Лежал се вълкът на една полянка, а корема му виел от главата на вълка се въртяли какви ли не мисли. Но за каквото и да си мислил, гладът не му давал мира. Затова вълкът си казал: в селото има една кошара, ако успея да измъкна една овца, добре ще се напищя. И без много да мисли, вълкът станал и с бърза крачка се запътил към кошарата. Вървял вълкът, вървял, докато очите му се разкрива най-прекрасната гледка. Кошара пълна с вакли пухкави овчици. Огледал се вълка, но не видял ни овчар, ни кучета. Това била официална покана за вълка и сякаш защото му прозвучал глас: заповядай, вълчо, бери си която овца искаш и да ти е сладко. Вълкът втора покана и не чакал. Прескочил оградата, хванал първата овца и я замъкнал към гората. Овцата блеяла жално, викала за помощ, но никой не я чувал, ни овчар, ни кучета. Така вълкът безпрепятствено замъкнал овцата в гората и когато бил вече далеч от кошарата, спрял да си почине. Тогава овцата гледнала вълка с насълзените си сини очи и го питала: защо му вличаш, вълчо? Какво ще правиш с мен? Изблеяла жално: ще те ям, какво друго да правя? Изръмжал вълкът и я помъкнал отново навътре в гората. Не след дълго вълкът отново си уморил и спрял да почине. Тогава овцата отново изблеяла жално и заговорила с най-нежния си съблазнителен овчи глас: не ме вълчо, виж каква съм хубава, още съм млада, мъж не съм познала. Вълкът е огледал от главата до апетитните задни бучета и изръмжал: че си хубава си, но ако не те изям, хуя си ли да ям? Изръмжал вълкът и отново я помъкнал навътре в гората. Не след дълго вълкът отново се спрял за почивка. Тогава овцата направила последен опит да спаси кожата си. Изблеяла жално овцата: защо си толкова жесток, вълчо? Ти си толкова хубав вълк и аз почти се влюбих в теб, но какъв е смисъл от моята любов, когато ти след малко ще ми задеш? Вълкът вперил поглед на сълзените сини очи на овцата и с по-спокоен глас попитал: добре, овцо, кажи ми, ако не изям теб, гладен ли да умра? Ще ядеш трева, листенца, гъби, сено, горски плодове, аз като нямам овце, да не би да съм умрял от глад, казала овцата и сълзите й текнали като река. Вълкът се загледал в тресящите се от ръдания овца. Буца заседнала на гърлото му, думите на овцата били докоснали някаква тънка струна от душата му и той се запитал: аз не съм най-големия идиот на света. Кой съм аз, че да решавам кой ще живее и кой ще умре? Тази овца е толкова хубава, тя даже е влюбена в мен, а аз говедото искам да я изям. Нещо в този момент се причупила вълка. Дори страшният глад, който го измъчвал, изчезнал. Огледал се наоколо, цветята били цъфнали, дърветата се били разлистили, бръмбали птички и птички жужали и летяли наоколо. Цялата природа се готвила за нов живот, а той вълкът се готвил да отнеме живот. И то не какъв да е живот, а живота на най-красивата овца на света. В този момент вълкът разбрал, че не може да изяде овцата. Дори решил никога повече да не причинява болка на нито едно живо същество. Вълкът пуснал овцата да си върви и от този ден нататък станал вегетарианец. Рано сутринта събрал зелена тревичка, ядял най-крехките листенца от дърветата, радвал се на всичко живо наоколо, чувствал се толкова щастлив, че чак му идило да вие от радост. Радостта му не идвала от вегетарианския му начин на живот. Нещо друго карало да перперка и да не усеща гравитацията. Това бил образа на овцата, който се бил замездил дълбоко в съзнанието му. Всяка сутрин вълкът берял най-красивите горски цветя и ги носил на любимата си овца. Така щастливите дни се нижили като зърна на бойница, докато една сутрин вълкът не изпаднал в див ужас. Както всяка сутрин вълкът набрал най-красивия и ароматен букет от горски цветя и се запътил към кошарата, за да поднесе цветята на любимата си овца. Когато застанал пред оградата на кошарата, ужас обзел цялото му вегетарианско същество. Всички овце били в кошарата, само неговата е нямало. Хората, мислил си вълкът, или се в селото на курбан да я правят. И без много да мисли, с риск за собствения си живот, вълкът тръгнал към селото да спасява овцата. Обикалял от къща на къща, гледал всички дворове, но там нямало и помен от неговата овца. Жестоко натъжен от кръвожадността на хората, вълкът започнал да вие от болка. Хората чули воя му и като го видели, се развикали: вълк, вълк! Всеки грабнал я лопата, я вила, я тояга, подгонили вълка и той побягнал към гората. Но хората били толкова много, че го оградили и така го били, че здраво място не оставили по него. Хората помислили, че вълкът е мъртъв, оставили го на поляната кучето да го едат и се прибрали. А вълкът, като се съвзел, въпреки болката и много рани, влачайки се запътил към гората и докато се влачил, той се заклел, че като здравее, така ще се отмъсти на хората, че за него легенди ще се разказват. И докато си мислил всички тези неща, как ще се отмъсти на хората, вълкът дочул и зад близките храсти гласът на своята овца. С последни сили се довякал до храстите, погледнал за тях, за да се увери, че не му се пречува, но това, което видял, му се сторило 10 пъти по-страшно от боя, който бил отнесъл от селените. Зад храстите видял неговата овца, безсрамно разкрачена, а върху нея един млад коч. Така е чукал, че любовните стенари на овцата огласили цялата долина. В този момент на вълка му се завил свят и той припаднал. Когато вълкът отворил отново очи, той се изненада забелязал, че вече лежи на собственото си легло в неговата си къща, като него спи неговата овца, която му привързвал раните и му слагала компресия. Можал вълкът да повярва на очите си. Тогава вълкът се замислил и си казал: но вярно, изневери ме. Вярно, заради нея селените ми прибиха до смърт, но тя е сгрешила. Има грешка, има и прошка. Ако не ме обичаше, щеше ли да ме вати чак до вкъщи? А за селените прощаване. Видяли вълк, мислили, че те напъкостя, откъде я знае, че съм вегетарианец. И така, докато си мислил всички тези неща, вълкът заспал и сънувал най-прекрасния сън, който някога някой бил сънувал. Сънувал, че вдигнали голяма сватба с овцата. Сънувал, че всички от долината били поканени, даже и селените. Сънувал, че има къща
къща точно като тези населените и всички много дарове им дарили. Сънувал как взел овцата на ръце, внесъл в новата им къща, сложила в новата им спалня и започнал да я люби. В този момент обаче вълкът се събудил именно от любовните стенания на овцата. Той станал от леглото, погледнал през прозореца и какво да види. Неговата овца стои в онази разкачена поза. Младия коч отново я бил яхнал и така е чукал, че любовните стенания на овцата успели да прекъснат най-хубавия сън, който някога някой бил сънувал. Ядосал се вълкът, кръвта му кипнала, обяснял, изскочил навън, убил овцата и коча, изял ги, а от кожата на овцата си направил гайда. Всеки ден вълка свирал на гайдата най-жалните песни на света и когато свирал, плачал.